Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Това е много тъжно, защото няма нищо по-тъжно от това да гледате искрящия и трудно разбираем хумор, който всеки петък от 9 до 10 ви представяме в компанията на социалистите, либерали Теодор Михайлов и Иво Беров. Между другото, основна тема през тази седмица е очакването на министъра на отбраната Красимир Каракачанов от до година да се възстанови доброволната армия. Ето защо сега ще си говорим по тема «Старата казарма беше край града». Иво, ти можеш ли да продължиш текста на там? Стар... Или под фенерите чакаше Лили Марлен. Марлен. Чакай. Каракачанов трябва да бъде поздравен с една стара македонска песен. Нека да чуем част от нея, ако може, разбира се. Македонска песен. Изненада предстои. Ще влезе някой сапордион. И така. Утрото се буди невеке ночи, преградката моя нема веке моч. Стануваш ми, велиш ме, сакаш ти, но войската не раздели. Чекам да се вратиш ти, чекам да се вратиш ти. Премногу сум срещен, ке ја браниш от сите диви хорози. Все пак, навлизайки в атмосферата на тази древна македонска музикална култура, припомняйки си откъде всъщност тръгва тази мелодия, да продължим, ако, разбира се, Иво Беров има какво да каже, защото той е поклонник не на доброволната, а на задължителната военна служба, нали, Иво? Да, аз съм голям поклонник. Тя беше много интересно явление в нашето общество и никой все още не е успял да вникне в корените и в дебрите на нейния смисъл и на нейното предназначение. И затова ви предлагам, т.е. и то под въздействието на многобройните зрители и най-вече зрителки, които искаха да видят във втората част Теодор Михайлов и неговите думи, касаещи досежно, много обичам досежно, много обичам думата, досежно казармата. Ще поговорим, ако искате, и за езиковите и мисловните шаблони. Предлагам да пуснем втората част на вълнуващото филмче за някогашната казарба и гордостта на българската армия, ракетните ни поделения. Филмче втора част. Филмче втора част. В рамките на новоучредената ни рубрика «Какво ни отне демокрацията?» ще запознаем нашите зрители, извинете, зрители, с величавата и в същото време печална съдба на прочутото зенитно-ракетно поделение Люнин 34090, призвано да брани небето над София от вражески попълзновения. Поделение, което ни отне демокрацията. На какво ти прилича това? Това ми прилича на стая за... стая за свиждане. Стая за свиждане, където идват родата, изкарват се едни отдела и се вадят, и се вади някаква нормална човешка храна. А защо? Нормална? Какво значи това нормална човешка? Защото по принцип храната във военните поделения беше изключително гадна. И малко. И ти си винаги гладен. Винаги си гладен.
Ето е като в песента измокрен, гладен, уморен. Това не пречи на нашия войник да бъде велик. Да, бе, само че тук това беше без да има военни действия. И до 9 6 ли са служили тук? До 97 е било функционирало. 6 месеца, може би. Христов, Борисов, Са Цветанов. Борисов и Цветанов са служили тук, да знаеш. Тук са били, вероятно, бойните глави. Какво е било това тук според теб? А е било складно помещение. Най-вероятно тук са държали ракетите. Най-вероятно, призвори маркети, стъркет. Не се спомняш. Чакай, има другото мога да помня. Те са същите. Те са еднакви. Ето, тук има указания. А, това е я. Има указания, които са на руски език, разбира се. После окончания работа и производителям работ вместе с лицом, ответственно им за погрузку, производится проверка правильности размещения крепления в очертании погрузки дорог Союз Советских Социалистических Республик или габарит 02Т. Тук е нали уже България? Да, и товарите се правят съобразно руските пътища. Тук е планината Люлин до София. Никакви руски пътища не. Ти си и служил в ракетни войски? Да. В ПВО войски съм служил. И можеш да се досетиш какво е това, което намерихме? Ами това е един обикновен картон, в който има всички поделения, където се пише... Този път на български. На български се записва колко гориво е имало, колко се полага за месеца, колко е изразходено, каква е икономията, има ли преразход, някакъв месец. И казва се, че... Който за месец има 500 литра гориво. От тия 500 литра гориво, поне половината са откраднати, са изнесени в туби. Защо мислиш така? Защото основната дейност в поделението, която се осъществяваше, поради огромен дефицит на всякакви стоки, е да се изнася всичко от поделението. От свръхсрочно служещия състав. Това са офицери, старшини. Поради простата причина, че нямаше. Нямаше нищо. А бил си свидетел, че е изнасяно или са само слухове? Разбира, как? Как слухове? Ами тя кражбата на времето, по времето на социализма, ти нали, понеже го помниш, да. Не беше точно кражба, ами си беше някакъв вид комунално осигуряване. Добре. Тоест, ти, ако имаш бензин, крадеш бензин, някой друг краде бойлер, ти му даваш бензин, той ти дава бойлер. Дори парите нямаха много голямо значение, защото ти и да имаш пари, няма какво да си купиш с тях. В магазините нямаше нищо. Никога нищо. Ето това е радиоточка. Било. Може да го използваме като заставка на една вълнуваща рубрика, която да се казва какво ни отне демокрацията. С милионите непобедими мира и свободата браним ни. Врагът не спи. Другари, да бдим, да работим за по-щастливи дни. Съединените американски щати запиха своето знаме в сърцето на Европа и смучат нейната кръв. Ето ги, наследниците на германския фашизъм. Ето ги наглите янки. Това всекато е кръгло такова, дали би могло да е ракетна установка било? Това според мен е джакузи. Не стига. Да. Тук войниците, разбира се, не началниците, старшините и лейтенант. Тук войниците са имали изключително шесто с шивашкото училище. Шивашки техникум по-скоро, не нали училище. И млади шивачки са идвали да се къпат в джакузито на военното поделение в Горна баня. Даже има останки от някогашната вода. Има. Е, това е... Ето, видя ли какво ни отне демокрацията? Демокрацията ни отне младостта. Демокрацията ни отне
вярата в светлото бъдеще. И другото, което демокрацията ни отне, е да чакаме 10 години за лек автомобил. Очакването. И очакването. Да. Има някаква романтична печал от минало военно поделение, което не съществува. Есен, порутини, стълби, руини. Това е артефакта. Ето го. Да, кажи го. Това е артефакт. Кажи го. Не знам дали се вижда. Как трябва да се вижда. Който донесох точно от това поделението и той освен да си спомняме какво ни отне демокрацията и да го изговаряме, може да послужи да се подсещаме, когато започнем да говорим, а то се случва доста. Когато започнем да говорим по някакви мисловни или словесни схеми и образци, които не означават нищо, които най-главно целят да прикрият липсата на мисъл. И като стигнем до там, може да почукваме и да казваме, ето така беше едно време. Защото сега... Служи го и говори, нали говори не, за липсата не, на мисъл, говори. Не, не, напротив, понеже ти предавам думата. Вижте колко добре. Много обичам такива чанчени шеги. Ето, виждате... Все едно е радиоточка, зад която не ме виждате мене, чувате глас. Дами и господа, извървяхме още една стъпка напред към бъдещето на развитото европейско общество на България. Стъпка, която ни отвежда към темата за Истанбулската конвенция. Имаме зрител, да? Теодор Михайлов ли се обажда? Заповядайте, какво мислите по темата за Истанбулската конвенция? Включете се в нашата радиоточка. По темата за Истанбулската конвенция мисля, че изпуснахме шанса да се присъединим към цивилизована Европа и си останахме пак на опашката. На опашката? Пак на опашката поради... Според мен поради страх. Да. Поради страх на тия, които трябва да... да я гласуват, да я приемат, поради страх от това, че ще настроят някакви големи гласуващи маси срещу себе си. Можем ли да кажем... Втори зрител. Втори зрител Иво Беров те казва. Ще включи. Тази Истанбулска конвенция е много показателна, защото се случиха неща, които изглеждат... леко абсурдни, но които си бяха следствие на една предварително зададена схема, а предварително зададената схема в днешната управляваща партия ГЕРБ е, че не трябва да води хората напред, а като почувства общественото мнение, тя да, трябва да застане пред тях, все едно е изразител на това мнение. Всъщност мнението се създава по съвсем други начини. Защо е така? Защото когато партийците, отговорните партийци в ГЕРБ, подписаха тази конвенция, преди да дадат за ратифициране, те отказаха да защитават своите идеи. И за да не се вземе решение, което по някакъв начин може да противоречи на създали се вече простонародни настроения, те решиха да си измият ръцете, как като дадат тази конвенция на Конституционния съд, който пък реши да направи услуга на управляващата партия ГЕРБ и каза, че не противоречи на Конституцията приемането на тази конвенция. Лошото е, че сега се получи за пошалка. Когато се вижда, че едно от своеобразията на Европа, което е водещите, що се отнася поне за социалната политика и за обществените отношения, водещата сила в света, доказателство за което е и приемането на тази конвенция, като придава и доказва
това своеобразие на Европа, ние се оказваме в страни. А лошото е, че не може вече да се откажем от взетото решение да не подкрепим конвенцията, понеже е взето и конституционно, понеже Конституционният съд я обяви. Ама то си има начин. И начин да се промени конституцията. Кой ще вземе да се тутка да промени конституцията? Кой ще вземе да се тутка, освен някоя образована група от политици, която, разбира се, няма. Не се смее. Тук вече можеш да почукаш по това, подожди, образована група политици. Ето там ще излезе образована група. Кой ще вземе да се тутка, освен някоя възрастна по менталитета си образована група политици? Тук трябва да спра, защото се задава бурята в чаша вода. Това са нашите новини. Ще ознаменуваме този разговор с един почти девиз. Европейската приказка свърши. Дали пък не си останахме същите мърши, както пише по трибуните на стадионите, когато един отбор се състезава с друг и очевидно губи. Новини.